всички! Добре дошли обратно в канала. Днес се включвам с едно бързо видео, в което искам да ви разкажа как за година и половина някъде успях да заздравя косата си. Да, косата ми не е много дълга, не изглежда супер гъста или нещо такова, но повярвайте ми, минах през ада с моята коса. Когато бях в тинейджърските си години, бях с дълга коса до дупето. Тогава не правеха нищо, не я изправях, тя беше така естествено права, надолу леко чуплива. Сега като си гледам снимки, чак ме е яд, че в пубертета реших да експериментирам по всякакъв начин с косата си. Филирах я, бритони правих, етажи правих, боядисвах я и стигнах до там, че буквално най-късия етаж, който имах, беше ето до тук. Беше отвратително нацъфтяла, изгоряла, седеше суха, беше отвратителна, наистина беше ад. Наложи се забава да съм с екстеншъни. И в последствие съответно си закупих по-хубави екстеншъни, по-качествени, които и до ден днешен слагам по поводи, когато желая просто да си направя някаква прическа с по-дълга коса, тъй като, както виждате, моята коса не е от най-дългите, но това си е цяло постижение, защото за година и половина и това, което достигнах като дължина, е много за мен. Повярвайте ми, косата ми расте много бавно. Моята коса е доста мазна, омазнява се буквално на третия ден вече за къпане наново. Цъфти много. Не е много гъста, но не е супер рядка. Средно положение бих казала. Така че ако имате проблеми свързани с тези неща точно като мен, смятам, че видеото ще ви бъде много полезно, тъй като аз наистина постигнах голям прогрес за тази година и половина с косата си. Разбира се, съм вложила... Сега няма да ви лъжа, че бюджетно ми е излезнала грижата за косата ми, защото не е така. Но наистина има страхотен голям ефект от продуктите, които използвам. Видеото не е с никаква рекламна цел, просто е с идеята да помогна на момичета, които имат такава проблемна коса като моята. Наистина ходя редовно на фризьор, подстригвам я, тя цъфти супер бързо и имам чувство, че растеше с страшно бавни темпове, но само за последния месец и половина някъде е дръпнала доста, понеже си я следя и съм супер доволна от нещата, които използвам. Също така, въпреки че, разбира се, не всеки може да си го позволи, казвам за хората, които имат възможността да си закупят Dyson. Както знаете, аз използвам Dyson. Сега си купих и пресата за коса Air Straight, която изправя на пара косата, докато я суши. И наистина искам да кажа, че откакто използвам Dyson, това е горе-долу година и половина, точно периода, в който ви казвам, че косата ми взе да дръпва напред. Косата ми наистина ми благодари за това, че използвам Dyson, толкова щадящ. Аз почти не използвам преса за коса и маша, откакто имам Dyson. Гледам повече да я къдра или да я изправям с четката, но както ви казах и във видеото за Dyson, четката не изправя перфектно косата, заради това сега си закупих Air Straight, който изправя страхотно косата. Ще ви направя видео, в което ще ви покажа как точно работи пресата за коса на Dyson, но наистина е много щадяща. И забелязвам, че косата ми е много по-хубава, по-мекичка, не цъфти толкова, откакто използвам Dyson. А сега ще ви покажа продуктите, ще ви покажа една част от продукти, които вече използвах, но не останах доволна от тях. Това, което започнах аз да правя с косата си, е да я подстригвам с гореща ножица, между другото. Не знам колко от вас са запознати с технологията за подстрижка с гореща ножица, но тя запечатва връхчетата и всъщност спира цъфтежа на косама до голяма степен. И наистина, откакто се подстригвам с гореща ножица, виждам разликата в косата си и в цъфтежа на косата. Така че ако не сте пробвали подстрижка с гореща ножица, ви съветвам да го направите. Една идея по-скъпа от нормалната подстрижка, но си заслужава. Моята фризьорка каза, че косата ми има нужда от хидратиране, не толкова от възстановяване. Затова започнах да използвам ето този шампуан на Moroccan Oil, който е за хидратация, тъй като първите няколко пъти бях сбъркала шампуана, защото всичките са сини, те изглеждат по един и същи начин и аз, като един човек, който не разбира нищо, просто виждам синия шампуан и взимам, докато си дам сметка, че реално синия има няколко вида. Аз си мисля, че сини-бял, като този е за хидратация, он е за възстановяване. И всеки път си взимам синия. В един момент поглеждам, че аз си купувам репер, но моята коса няма нужда чак от възстановяване. Тя просто трябва да бъде хидратирана, затова започнах да купувам този шампуан. Да, малко по-скъпичък, няма какво да се лъжам, към 50-55 лева е, но наистина косата после е много мека, хидратирана.
и възстановена. Според мен. Между другото, балсамът, който използвам пък, си е много бюджетен за мен. Мисля, че около 6-7 лева, нещо такова е, на Elseve L'Oreal. Много хубаво мирише. Когато си изкъпеш косата с него, наистина после е супер мекичка, свежа. На мен много ми допада. На фона на всички балсами, които съм използвала, защото ползвах и балсама на Moroccan Oil, но той не ми хареса как прави косата ми. После седеше една леко изпръхнала и твърда, докато с този нямам този проблем. И си го ползвам него и е бюджетен. Плюс това, сега шампуана от тази серия не съм го пробвала. Ако някой го пробва, ще се радвам да ми каже отзиви. Дали е останал доволен от него. Маската за коса, която използвам, те са две, като аз правя веднъж седмицата слагам маска за коса. Ето тази е едната на Kerastase, като от тази серия използвам и термозащитата, която се слага на мокра коса, но за нея ще ви кажа след малко. Шампуана от тази серия на мен не ми подейства изобщо добре на косата, но маската е много хубава. И другата маска, която използваме е ето тази на Brave New Hair с кератин. Със сигурност сте я виждали, мирише много приятно и после косата е много мекичка и хубава, като ги редувам. Да кажем, тази седмица си слагам едната, следващата седмица слагам другата, като само веднъж седмицата аз слагам от тази маска за коса. Някои от тези двете. Защо? Защото правя други процедури и искам косата ми да не бъде прекалено натоварена. Веднъж седмично прилагам ето тази собствена терапия, като това са олия. Това е серум на Икаров за растеж на косата. Изглежда ето по този начин. Продават го в аптеките и в DM, като струва 15-16 лева някъде. Това си е бадемово масло, само че е така удобно направено, за да може да си го слагаш на косата с пулверизаторче. Ето показвам как изглежда. Като, какво правя аз? Когато косата ми е закъпане вече и имам повече време, взимам ето това уредче, масажор за глава, знаете, напоследък са доста нашумели, и слагам на няколко места, така разделям си косата от серума за растеж на Икаров и разтърквам хубаво на цялата глава, след което добавям и бадемовото масло, повтарям същата процедура, връзвам си косата горе и седя така около 2-3 часа, ако имате толкова свободно време. Сега и 1 час може да седите, но е по-хубаво повече време да преседат тези две неща върху косата ви за максимален ефект. Между другото, откакто използвам серума за растеж, наистина забелязвам, че косата ми дърпа доста по-бързо. И понеже прилагам и тази терапия върху косата си, собственоръчна, само веднъж седмично слагам от другата маска. Нали, обичайно си се къпа с тези два продукта и веднъж седмично слагам от тези неща и някоя от другите две маски. Последващата ми грижа, след като съм се изкъпала. На влажна коса втривам добре старата познайница хининовата вода, която ползвах много като малка и в един момент спрях, не знам защо, супер ефтин продукт, който има страхотен ефект, ако искате косата ви да порасне, но трябва постоянство. Направете си някаква схема, не е вредно дори на всяко къпане да слагате, аз от нея слагам след всяко къпане, аз се къпа 3 пъти в седмицата, тъй като, както казах, косата ми доста бързо се омазнява и каквото и да използвам, просто за момента няма ефект върху омазняването на косата ми, има ефект само върху това да е по-хубава, което мен пак ме устройва. Така, ползвам и хининова вода след всяко къпане. Термозащитата, която ползвам, докато косата ми е още мокра, тъй като този продукт се прилага така, е на Kerastase. Ето това. Когато още е мокра косата, впръсквам и след това минавам с Dyson или с сушуара. Ето това. Това е 12 олия, това е на Milkshake. Има 12 олия вътре, много хубаво мирише и подхранва много добре косата. Също се прилага на мокра, влажна коса. Термозащита, която ползвам, примерно да кажем, ако съм си сушила и реша, че ще се накъдря утре или нещо друго. Ето тази супер бюджетна на Балея. Още в първите видеа, които започнах да правя в канала, съм ви говорила за нея. Около 2-3 лева струва. И аз съм си много доволна от нея. Правила съм теста с клечката, между другото. Нали знаете, на клечка за уши пръскаш и минаваш отгоре с преста. Страхотно е. Не се запали клечката, предпазя, което за мен е топ. Това нещо на Brave New Hair Coconut Cuddle го ползвам по-рядко, но и от него съм доволна. То си е крем за коса, но тъй като имам доста от този по-скоро си го закупих. И
И този продукт остава леко на заден план. Хубав е, ползвала съм го, беше ми се паднал в малка разфасовка от една бюти кутийка, от тези абонаментните и някъде по магазините го видях на промоция, викам, айде ще си го купя. Като ако слагам от него, не слагам от този. Все пак не може 50 неща да бутнем на косата си, но е хубав продукта. Друг крем, който бих ви препоръчала за коса е ето този на Mia Mante, който в момента това е празна опаковка, свърши, след което си закупих този на Milkshake и за момента ползвам него, но този на Mia Mante също много ми хареса. От кремовете за коса от този тип мога да кажа, че и трите ми влияят добре на косата, просто въпросът е кой от тях ще реша да си купя. Препоръчвам го, хубав е, слага се на влажна коса, много мекичка, много приятна, на мен много ми допада, така че препоръчвам и този крем. Нещо, което винаги имам в себе си, никога не свършва, или ако свърши веднага се закупува, е олиото за коса на Moroccan Oil, с което всички са запознати. В предишни мои видеа съм казвала, че не спирам да го ползвам. За него нямам някаква определена така режим, нали, в който да го слагам. Когато се сета, си мажа по косата от него в така умерено количество, защото все пак е олио, малко или много смятам, че омазнява косата, но влияе много добре. Нещо, от което не останах доволна. Не се лъжете по това, че е използвано до края. Реших, че ще го използвам, но не видях абсолютно никакъв ефект. На база цената не ми хареса. Това е Grow на Coco Solis. Сега една моя приятелка го ползва, тя остана доволна. Може би на моята коса не е повлияло добре. Не бих си го купила втори път. Да. И ето този шампуан, който той наполовина си остана така пълен. Няма и да го използвам. По принцип марката е добра. Олиостета, мисля, че се произнася. Чувала съм го като марка, виждала съм продукти в фризьорски салони, в които съм ходила. Знам, че се работи с тях. Може би аз не съм си нацелила точно вида шампуан, но не ми повлия добре на косата, затова спрях да го използвам. Нещо, което пък друго използвах на Coco Solis, което малко на така вида му е много зле, обаче го щупих. Вече не се, то е празно, нали, не го използвам. На Coco Solis ето това Olo Hair. Виждали сте го всички, знаете го. Между другото от него останах доволна. На него наистина би го препоръчала. То също се впръсква така в корените. Предполагам, че ето с това уред, че може да се разтрие. Аз когато го ползвах, още нямах този уред закупен. И така косата става мека, не е прекалено мазна, добре се отмива, лесно се отмива. Смятам, че има добър ефект върху косата, така че него също би го препоръчала. И нещо, което все още използваме на Mia Mante, ето този еликсир. Всички сте го виждали, знаете за него. Когато си изправя на къдри косата, то се води като завършваща процедура. Така правиш няколко впръсквания в ръката и разнасяш равномерно по косата. На мен ми харесва, мирише приятно, заглажда добре косата и също така четох, че има доста добри така действия върху косата. Има масла от бадем, ленено семе, маслина и така нататък. Придава блясък и мекота. Наистина е така, на мен ми харесва, препоръчвам го също. Общо взето това е грижата, която аз полагам за своята коса от към продукти. Казах ви за постригването с гореща ножица и определено препоръчвам Dyson, или ако нямате Dyson или не желаете да си го закупувате, според мен ако оформяте косата си с шуар, общо взето да избягвате преса, маша, защото те прекалено силно, интензивно натоварват косата ни, горят я, буквално. И това е причината повечето момичета като мен с такива коси, които бавно растат, не са много хубави, още повече да ги съсипват. И за съжаление аз го разбрах по трудния начин. Наистина имаше период от живота ми, в който нон-стоп си дърпах косата с пресата, особено на морето смятам, че съм я съсипвала буквално, защото буквално точно я изсуша и веднага почвам да изправям, защото бързам да излезна някъде, нали, на вечеря и така нататък. Откакто ползвам Dyson се родих, тъй като то прави двете неща едновременно, след което косата е много хубава, мекичка и общо взето, да, много съм доволна. Избягвайте ползването на преси, ако можете оформите косата си с сешуар, въпреки че има сешуари, които нямат Moisture Protect, които също доста така интензивно натоварват косата, но пак е по-добре и по-щадящо от
преста за коса или машата и така нататък, постригването с гореща ножица и някаква терапия, която да прилагате поне веднъж месечно, според мен е много добре. Аз правих кератинова терапия на косата си, мисля, че около 4 или 5 месеца, след което си давах почивка. В момента скоро не съм правила, но планирам отново да го направя, защото след кератинова терапия косата ми е много хубава. Общо взето, това са съветите, които мога да дам. Както видяхте на тъмпнела, каква е била косата ми преди, каква е сега. Определено има голяма разлика, дори в гъстотата на самата коса. Просто на самата снимка си личи. Сега отново ще приложа снимката, за да я видите. И така. Надявам се, че видеото ви е било полезно. Ако случайно имате някакви въпроси, ще ви отговоря веднага, ще ме пишете в коментарите. Съвсем скоро ще се включа с видеото за Dyson Airstrait, за да ви покажа как работи. Познайте, чакам нова пратка от Shein, така че не спирайте да следите каналът. До скоро!